Днес реших да направя експеримент с вафла боровец, да видя как ще повлияе на кръвната ми захар. Замерването ги правя с този глюкомер, който е вързан към телефона ми. Сега ще хапна тази вафла да видим какво ще стане. В една вафла има 270 калории, 13 грама мазнини и 35 грама въглехидрат и 2 грама протеин, ама сега няма протеин. Много ми е интересно една вафла само как ще повлияе на кръвната ми захар. Така. Вафла боровец, класика в жанра. Дояждам си вафлата и по-късно ще ви покажа какъв е резултатът. До после. Така, няколко часа по-късно, след като хапнах вафла боровец, да видим как ми се отрази на кръвната захар. Замерването ги правя с този глюкомер, който е вързан към телефона ми. С него се светя кръвната захар денонощно. Не съм диабетик, правя го с превентивна цел, защото ми е интересно как храните и напитките влияят на кръвната ми захар. Тук можем да видим, че вафлата ми вдигна кръвната захар от 5,2 до 8,3 с малко над 3 единици. Очаква да е доста повече, защото преди няколко дни правих експеримент с солетите. Солетите ми вдигнаха кръвната захар с над или около 5 единици, мисля, че беше 5 единици, а вафлата ми дигна кръвната захар само с 3 единици. Така че ако ще хапвам нещо сладко, предпочитам да взема една вафла, отколкото едно пакетче солети. Така иначе вафлата е сладка и дига кръвната захар много по-малко. Това е.